Тази година Музикалната академия ще събере 60 участници от 20 държави. Програмата има 6 майсторски класа – по пиано, цигулка, кларинет, виолончело, китара и хорово дирижиране. Работиме за това да има някаква постоянност в изданията, но сами разбирате, че студентството това е един процес, то започва и някога свършва, така че всяка година идват нови лица при участниците. По време на академията публиката ще има възможност да види 8 концерта. Освен участници от други държави, Национално училище по изкуствата, професор Веселин Стоянов ще се представи с 6 деца. За нас те са особено важни, тъй като Националното училище по изкуствата е един от най-важните ни партньори. Ние имаме привилегията да използваме тяхната база и в същото време се надяваме, че с провеждането на Алегра даваме своя принос пък за разрастване на тая база. Лятната академия предоставя възможност на младите музиканти да натрупат опит и нови знания. Всички майсторски класове ще завършат академията с заключителен концерт пред публика.